лъжетата и да се изправят един срещу друг. Залата вече е почти пълна. Убеден съм, че ще има и български флагове на трибуните. Винаги е имал страхотна подкрепа Кобрата. Това е втори матч за Кубрат Пулев след завръщането му от поражението през ноември миналата година от Владимир Кличко. Първата победа срещу Джордж Илиас беше по точки. Убедително в картите на съдиите, но там Кубрат Пулев не успя да покаже най-доброто от себе си. Причините бяха много. От една страна отсъствието му. Около 11 месеца извън ринговете. От друга страна новият треньор, при който се готви Ули Вегнер. Сега, както вече чухте от коментарното студио, за първ път Ули Вегнер ще бъде в ъгъла на Кобрата. Предния матч той беше на първия ред и оттам се опитваше да дава указания, докато неговият треньор, помощник Георг Брамовски изпълняваше функцията на секундант и даваше указания на Кобрата между отделните рундове. Морис Харис е далече от най-добрата си форма, това е сигурно. Той хвърли голямата бомба през 2002, когато нокаутира Сергей Ляхович, а 4 години по-късно белорусинът се справи с Лейман Брюстър и стана световен шампион в тежка категория. Много любопитен факт е, че тогава при победата над Лейман Брюстър Харис беше в отлична форма на кантар и тежеше само 98 кг, което със сигурно се оказало влияние. В матча сега отново сравнение Морис Харис 103,7 кг, докато в двубоя с Устинов беше 108, а принципно в предните му матчове някъде около 110 кг. Дебюта на Морис Харис е през 1992 година, когато Кобрата е само на 11 години. Друго сериозно име, което Морис Харис е побеждавал, е Дерик Роси. А общо Морис Харис е боксирал с трима противници, с които е играл и Кобрата. Дерик Роси, Тони Томпсън и Александър Устинов. Пулев има победи на тримата, докато Морис Харис е побеждавал само Дерик Роси. От Томпсън и от Александър Устинов има загуби. Само за една минута Морис Харис беше нокаутиран от Александър Устинов, а последната победа е преди 2 години и половина над Джейсън Бергман. Първи традиционно ще излезне претендента, условно казано, или по-скоро аутсайдера в тази среща. Претендент, защото няма заложена титла, няма как да бъде и претендент Харис. Ето го, 39 годишния американец от Ню Джерси. 26 победи, 11 от тях с нокаут, 20 загуби и 3 равенства. Още първият си матч в своята професионална кариера губи Морис Харис. Преди тази среща той каза, че винаги може да се очаква изненада от него. Устинов не успя да направи абсолютно нищо, буквално беше премазан за около 60 секунди. Своята кариера е играл с големи имена като Крис Бърд, като Фресо Квендо, като Хенри Акинланда и Дерек Джеферсън. Друга изненадваща победа в кариерата на Харис е над непобеден до тогава Дейвид Айзън през 1996 година. Айзън по това време спрян като един от следващите съперници на Майк Тайсън. Традиционно ACD подгрява излизането на Кобрата. Ето го и него. 21 победи, 11 от тях с нокаут срещу една единствена загуба в матча за световната титла срещу Владимир Кличко. Ули Вегнер за пръв път в ляво до Кубрат Пулев. Малко по-назад е и Тервел, по-малкият брат на Кобрата. Много концентриран изглежда българина.
страшно надъхан да покаже това, което е направил на тренировките. Завръщането на Кобрата ще продължи тази вечер. Неговата цел е само една – световната титла. В никакъв случай той няма да се задоволи с нещо по-малко и бъдете сигурни, ще преследва тази корона с всички сили. Постави си цел Кубрат Пулев до година отново да се боксира за световната титла. Пътят към нов матч за световната корона минава през успех тази вечер срещу Морис Харис. Кобрата показва отлична форма на кантара, 112 грама и половина, само с 500 грама повече от личното му тегло преди матч с Владимир Кличко. Фаворитите оцениха Кобрата като много сериозен фаворит. 1-0-1 е неговия коефициент срещу 21. Съдиите двама от Германия, един от Австрия. Холгер Вийман на рефер на тази среща. Ще има, както отбеляза Емил Здравков в студиото, предимство леко в ръста Кубрат Пулев, както и в килограмите. Цели 50 професионални матча, много сериозен актив за всеки един боксер от тежка категория. Джон Джонсън във ъгъла на Морис Харис. Българската гидка вече показа, че ще подкрепя на 100% Кобрата. Иска още малко вазелин за веждите. Кобрата. Имаше проблем с кръка Оли Вегнер. С Ахилеса по-точно, затова не успя да бъде пълноценен в началото на подготовката на Кобрата, откакто той тренира при него. Georg Bramowski und Catman Giulio Spagnoli. Meine Damen und Herren, aus Sofia, Bulgarien, Kubrat, the Cobra! И българските знамена в ляво, събрава се здрава гидка. Последна инструкция от рефера. Лошите погледи са нещо типично за профи бокса. Те приключват до тук. Сега вече майстор Лъка ще има основна роля. 23-ти професионален матч за Кубрат Пулев. За 8 рунда е насречена тази среща. Има някакво забавяне, може би някой от съдиите не си е на мястото. Сега вече всичко е наред. Начало на този двубой. Веднага тръгва Кубрат Пулев към Морис Харис, който застава близо до въжетата. Неточен ляв прав на Харис. Левия прав е най-доброто оръжие на Морис Харис. Показва го това през годините. Но и Кобрата владее много добре тази техника. Не се получи лявото куршие на Морис Харис. Никакво поручване от страна на Кубрат Пулев. Веднага захапа американеца. Ляв прав в тялото. Обикаля глите Морис Харис. Отличен ляв прав отново в тялото. Добре сменя обсега. Кобрата търси горе и долу. Завърши сега с ляв прав тройната си комбинация. От два леви прави Морис Харис, но нищо сериозно, нищо опасно. О, какво дясно куршие на Кубрат Пулев. Сваля лявата си ръка. Морис Харис опитва се да се защитава само със своето рамо. Дали това е добра идея? Може много лошо да пострада от някой крос американеца. Минута и половина от началото на матча. Кубрат Пулев сериозно доминира. Никакви шансове до момента за Морис Харис.
Страхотно дясно курше на българина. Кобрата атакува, десен в тялото. Ляв десен, пуска Морис Харис. О, десен в тялото и Хариса на земята. Страхотно попадение на българина. Изключителен удар. 5, 6, 7. Няма никакви шансове Морис Харис да се изправи. Жестока болка по неговото лице. По-малко от 2 минути бяха необходими на българина, за да нокаутира Морис Харис. Прекрасно изпълнение на Кубрат Пулев, а Морис Харис се превива от болка. И друг път сме виждали Кубрат Пулев да прави нокаути след удара в тялото. Уди Вегнер изключително щастлив. Доволни са и феновете по трибуните. Десен апъркът в тялото. Прекрасно изпълнение. Ако не ме лъжи паметта, Дерик Роси също беше нокаутиран след подобен удар в тялото. Или може би Мат Скелтън, не си спомням много добре, но мисля, че един от двамата получи много здрав удар в тялото, след което беше отказан. Все още има проблеми Морис Харис. Погледнете изражението на неговото лице. Впечатляващ Кубрат Пулев тази вечер. Никакви шансове не остави на Морис Харис. Тотално преобразен в сравнение с предишния си матч. Явно, че работата съвместно с Уди Вегнер вече на 100% оказва влияние, а и Кубрат вече се оттърси от това дълго време, през което трябваше да почива след матч с Владимир Кличко. Заслужени снимки за българина, който продължава да бъде аплодиран. Нямаше да бъде лошо, ако можеха да изкарат още един боксер като Морис Харис да продължи матча. Сигурен съм, че Кубрат Пулев щеше да приеме подобен матч. Това между другото е и най-бързата победа в кариерата на Кубрат Пулев. Nach 1 Minute und 59 Sekunden der ersten Runde Sieger dieses Schwergewichtskampfs aus Sofia, Bulgarien, Kubrat Pulef! Никога до сега той не беше нокаутирал съперника в първия рунд при професионалистите. Има 2 победи с нокаут в втория рунд при първия мач срещу Флориан Бенке и срещу Дани Бачелдер. Българионаци звучи в чест на Кобрата. Наистина, много е приятно да го гледаме как е в подобна форма, но разбира се, тежките изпитания тепърва ще идват. Морис Харис записва второ поредно поражение с нокаут в първия рунд. Определено не е в най-добрата си форма, но и Кубрат Пулев не му даде никакви шансове да покаже каквото и да е. Кале Зауърланд сега обсъжда нещо с Кобрата. От тук насетне следващият въпрос, който ще търсиме вариант да намерим отговор е кога ще бъде завръщането на Кубрат за следващия му двубой. Със сигурност това ще бъде през следващата година. Още веднъж най-интересните моменти. А сега, скъпи приятели, ще направим една кратка пауза, след която отново се пренасяме в нашето коментарно студио, за да поговорим малко повече за това, което направи Кубрат Пулев тази вечер.